Хората са стабилни, но не и високи доходи, и излизат на пазара на ипотечното кредитиране. Това показват наблюденията на Кредит Център. Според данните, от пазара са се отдръпнали хора, които купуваха луксозни имоти. С 10% са намалели запитванията за кредити през миналия месец. Ако в началото на кризата на пазара на недвижимите имоти останаха само тези, които търсят луксозни имоти, или пък тези, които биха си купили изключително евтин дом, то днес пазара принадлежи на хората със средни доходи. Учители, търговци, държавни служители са най-честите потребители на недвижимостите в последните седмици. По данни на кредитните консултанти, тези хора са успели да спестят някой друг лев и сега си купуват имот. Но обикновено на тях не им достигат между 10 и 25 хиляди евро, което значи месечна вноска между 300 и 400 лева на месец, която е абсолютно поносима дори за доходи на домакинството от 1000-1500 лева. Това е една от причините и да падне средния размер на тегления кредит до под 30 хиляди евро. Търсят се предимно малки двустайни апартаменти. Кредитите се взимат предимно в евро, където лихвите са между 8,5 и 10%. Последните седмици обаче нараства интереса към левовете. За нас то основно е продиктувано от това, че се теглят по-ниски суми, и има и част от хората, които спекулират с информация, че евентуално може да има някаква промяна на курса и това след време да направи кредита им доста по-евтин, което реално няма как да се случи. Хората продължават да обмислят дълго своите решения за покупка на имот. През август очакването на консултантите е да има още спад в сделките с имоти. Затова пък новия старт на засилената търговия ще е през септември. За БТВ новините, Ирина Алексиева.